В един благословен духовен ден потънал аз дълбоко в мен, видях моята душа, живяла нявга в древността. От изток, между реките Тигър и Ефрат, водени от силната ръка на хан Кубрат, потеглихме на път към новата земя, закриляни от Тангра чрез вярата и мъдростта. Ние яздехме коне камарги, най-бързите и умни на света. Конски опашки размахвахме за бойни знамена. И единствени в ония времена победихме многобройните монголски племена. Така, от Тибет до Кавказ, от Волга до Дунавската равнина, прославихме нашите имена и основахме новата България за чест и слава на рода. Тук, на тази свята райска красота, хана Спарух ни завеща да живеем в мир, духовност, свобода и да помним героичната история на прабългарските племена.